Врачански бойци от клуб Сила се готвят за квалификации за Балканско първенство по ММА. Те ще се проведат на 16 и 17 септември в спортна зала Строител в Пловдив. Сигурните участници са Цветомир Тодоров и Павлин Воденичарски, съобщи менеджерът във врачанския клуб Ивайло Русинов. Имаме идея да пуснем и някои от новите ни попълнения, но все още не сме взели това окончателно решение с колегата Асенов. Балканското първенство по ММА за юноши ще се проведе в края на годината, като по всяка вероятност домакин на шампионатът ще е Албания.